Добре. Опа. Опа. Кога успяха да се издекува? Аз нещо не разбрах. Здравейте, приятели, аз съм Ники Чено. Приветствам в следващия пореден епизод на Plague Inc. Да бъде смърт, играта симулатор, в която тестваме как човечеството ще се справи с някаква пандемия или епидемия от някаква супер тежка болест и да видим как бихме могли да се предпазим ние в случай на такава, не дай си Боже, криза. Знам колко много харесва тази игра, приятели, и преди да започнем, искам да ви благодаря изключително много за цялата любов, която давате към този канал, към поредицата на Спрано, към поредицата на Броукса, към поредицата на Play King и към скетча. Супер много се радвам и ви благодаря изключително много за подкрепата през последните няколко месеца. Сте уникални, не че преди това не сте, но сега сте супер яки и ви благодаря изключително много, защото знаете, че всеки един лайк, всеки един коментар, абонат и камбана помага на мен аз да се развивам и по този начин да се мотивирам да правя още по-яки неща за вас, защото вие го заслужавате. Номер едно сте, само това иска да ви кажа. И приятели, днес ще играем една много интересна къстъм сценарийна игрица. Darknet Computer Virus. Но приятели, преди да започнем, също така нека ви напомня за промо, когато пактите го в Озон, с които може да си дадете до 10% на нещата, които са на сайта. Отдолу в описанието ще има линк. Също ще има линки за лимитираните тениски на Спрано, които вече остават между другото, мисля, около 20, така че ако искате да вземете една, сега сте вие. А сега, приятели, нека да се завръщаме към сценария за днес, а именно Darknet, компютърния вирус. Както знаете, живеем в много нестабилен свят в днешно време и един смъртоносен компютърен вирус може да унищожи цялата технология и всички автоматизирани услуги, които притежаваме и с които сме се разглезили. И точно това ще се случи в този сценарий. Така? И ще бъдем Darknet. Все пак това е Darknet вируса, така че нека да бъдем Darknet. Добре дошли в Darknet вирусното сценарио, преведено на чубански, или в сценария Darknet. Airportовете служат като Wi-Fi, така, летищата служат като Wi-Fi свръзки. Затова има много повече летища, отколкото обичайно. Пристанищата служат като правителствени връзки и са много по-трудни за достъп. Трябва да се обгреднем вируса, допълним потенциал и да унищожим всеки един компютър на Земята. Така. Добре, двама студенти решават да използват техните умения, за да спечелят някакви кинтажици. Добре, взима информация. Окей, разбрахме. Започваме от Америка. Явно нямаме много богат избор, започваме от тука. Ускоряваме нещата. Майко, гледай какво става с толкова самолети. Правяме заболе главата. Така, да видим сега какво имаме. Имаме трансмишени. Оха, email attachment. Вирусът ще бъде изпратен на рандъм мейлинг листа. И... Аха, ясно. Добре, пращаме спам. Добре, Windows compatibility. Добре, нека да сме... Знаете, че все пак повече хора използват Windows, затова ще започнем именно с съвместимост с Windows. Трябва да се апгрейднем вирусчето. Ето вече сме съвместими и с Apple. Знаете, че в Америка много хора ползват Apple. Майка, толкова много самолети за първ път виждам в тази игра. Добре. Така. Спам, левел 2. Добре. Искам да натиснем спама. Вирусите ще се теглят сами, без позволение на ползвателя. Много добре. Я би трябва да почне да заразяваме по-тежко. Гледайте какво става с тия самолети, направо заболя главицата. Така. Добре. Email attachment level 4. Повече хора ще ги отворят. Добре. Викам, стига сме разчитали на този имейл лист, защото... Опа, нов вирус е засечен. Така, Darknet. Добре, хванаха ме, че се разпространявам с имейл. Затова трябва да натисна малко повече Windows compatibility-то. Мисля. Което ще ни позволи малко повече да се разпространим. Около 1 милион компютъра са заразени в цял свят. Добре. Извличаме интересни информации. Тук имаме симптоми. Какво може да става? Добре. Почваме да крадем някаква базова информация.
можем да използвам, да използваме интерфейса на хората, от които откраднем, всъщност с които се закачим. 5 милиона компютъра са заразени с нашия могъщ Darknet. 10 милиона компютъра. Опа. Общо взето съветът хората да проверят имейлите си. Окей, ще се крием. Супер, взимаме някакви важни документи от хората. А, вируса сам ще се апгрейдва. Супер. Тук има някакви абилитита. Много яко. Добре. Вече между другото Америка сме я... Чакай. Така. 1000 компютъра са унищожени от Darknet вируса. Добре. Чакайте, че тук стават много неща. Дайте леко ще намалим скоростта на играта, защото просто не мога да смогна с събитията, които се случват в играта. Добре, какво имаме тук? Антивирус Overriding. Опа, супер! Сега много малко компютри могат да ни засекат. Ще бъдем с едно браузър Adoni, така. Работим и на запад и на изток. Оптимизираме се спрямо икономическата обстановка. File deletion. Добре, почваме да трием някакви файлове. Ето, не знам да колко е яко. Но ние сме един мазен, всъщност компютърен вирус, който иска да унищожи света. Така. Успяваме все по-добре да декриптираме компютърните системи на хората. Гледайте какво става, то ние не фърчим навсякъде. Добре, 500 милиона машини са за... Гледайте какво става! Уха! Добре. Супер, вече взимаме цялата информация на хората, която имат на компютъра си. И заразяваме много успешно. 3 милиарда компютъра са заразени от Darknet. Гледайте какво става. 30 точки, добре. Нека да пуснем компютъра да се апгрейдва сам. И скоро трябва да вземем между другото и правителствените машини. Хоп, ето за целта. Почваме да ги превземем и тях. Почти всички компютъри са заразени в световен мащаб. Има ли здрава държава, искам аз да разбера. За този мащаб няма. Много добре. Така. Добре. Почти няма държава без нашето присъствие. Така. Добре, почваме да триеме масово файлове. Мисля, че може да ускорим процес. О, обаче вижте, в Китай се държат. Се държаха по-скоро. Мисля, че успяхме да навлезем и в Китай. Добре. Всички компютри са заразени. Добре. Сега трябва да почнем да ги избиваме. Нещо, което да бъде тежко. Така. А, така. 5. Вирусът ще унищожи всеки един код за стартиране на компютрите, което ги прави невключваеми, т.е. приключват да могат да функционират. Добре. Опа. Кога успяха да се издекуват? Аз нещо не разбрах. Какво стана тука? Добре, върнахме между другото. Виждате ли как върнахме? 90% от 100. Мале, тук за първ път успях от 100% излекуване да върна на под 100. Ха! Това не ми се беше случило. За малко, между другото, една минута невнимание може да доведе до провал на Darknet. Мисля, че все пак успяхме да вземем превес и да приплеснем всяка една компютърна система на този свят. Я гледайте какво става. Добре, сега очакваме последните
няколко стоти хиляди компютъра да погинат и мисля, че сме абсолютни победители над този вирус. И между другото се получи много приятно, много елегантно. Елиминирахме целия живот на планетата. Супер! Ако приятели този сценарий ви е харесал, не забравяйте да ударите лайк бутона, да се абонирате и да коментирате отдолу какво искате още от тази поредица. Предлагайте някакви къстъм сценарии, ако сте пробвали. Аз бях Ники Шено и до нови срещи. Чао!